ръкорите, карай са! Най-яката публика, тази беше! Паня със склонност връста, при тебе е да се върна. Насилни с теб се правим, но няма да се забравим. Паня със склонност връста, при тебе е да се върна. Насилни с теб се правим, но няма да се забравим. Ти, само ти, в сърцето море спиш. Ти, само ти, в живота живе да живиш. Лятото дойде, а аз съм с краля на купона. Защо краля на купона ще разберете след малко, обаче Илиан ни е донесъл тук едни статуетки. Какъв е поводът да получиш точно тази статуетка, която държа? Пише Илиан Лесковац 2019. Точно така, да. Ходи да ядеш ущипци. Си да, плескавици и така нататък. Поводът е такъв, че имаше концерт в Лесковац. Бях поканен от Мичо, мой близък приятел, който е част от организацията в Лесковац. И решиха да ме наградят за това, че съм най-харесван български изпълнител в Сърбия. Сигурно има и други колеги, които харесват, но явно късмета бил мой. Често ли ходиш там? За което много благодаря. В Сърбия не съм ходил, но преди съм ходил доста, но напоследък не. По-рано имаше много сръбски песни в българска интерпретация, напоследък липсват такива. Ами да, като че ли заложихме напоследък на авторските парчета, което е много по-добре. На мен повече ми харесва да правя авторска музика, отколкото кавари, защото има страхотни музиканти в България, страхотни изпълнители, които можем да творим музика, просто нали, понякога търсим по-лесното да станат по-бързо нещата. Не, и по-различното. Има място за сръбската музика в сърцата на българите. Това е традиция да се слуша сръбска музика. Ти харесваш ли тази музика? Ами, да не казвам, айде за кърмен, но преди 25 години, когато дойдох в София, започнах с сръбска музика, с гръцка музика, балканска музика като цяло изпълнявах. И сръбската музика доста ми се отдаваше. Доста време си попях така, нали, по кръчмите или клубове, или как да го нарека, не знам, в София. Пял ли си на една сцена с големи сръбски звезди? Да, пял съм. Бог да го прости, мир на душата му, с Шабан Шаолич, с Кеба, с Дарко Димитрович, с други, май не. Галена направи клип с Мили Китич, Преслава с Кеба. А ти с кого? Ами за сега не знам, нямам зелена светлина, никой не ми е предлагал, но в бъдеще съм съгласен, искам да направя. Широко скорен човек съм, обичам да експериментирам, да има нови неща. След като е хубава песента и хубава продукта, няма проблем. Има доста добри певци и млади. Между другото, Мария Шерифович много ми харесва, много ми допада. Тя е много голяма звезда в България, нали, толкова не е популярна, не е знаеме, повечето знаем. Как Евровизия е печелила? Да, точно така. И тя така ми допада като стил, като енергия. С нея бих направил нещо. Ти се мачка, давам да ме разглобиш и като...
сега искаш ли да ни покажеш какво криеш и защо казах краля на купона е тук? Малко ми е да не прозвучи такова прохвално, обаче това са едни много, много мои близки хора, които много уважавам, но това не съм го получил естествено. Защо сме приятели? Защото съм го заслужил през годините. И много им благодаря на Митко и на Валио за наградата. Благодаря, че ми оценят таланта, че ми оценят дарбата, която я имам, нали, благодарение на Бог. Айде не го крием и го покажи. Не, аз съм дължен, искам да се изкажа и тогава. Направиха ми една скромна буска. Краля на купона. Краля на купона, вече говорим. И тази статуетка, която ми я направиха пак. Кой е клуба, за да направим реклама и така. Вече говорим за купоните на изток. На изток от Белград, на изток от София, т.е. край нашето Черно море. Защото лятото традиционно ти пееш главно там и не само. Ами да, предимно се пееме по морето сега, нали, започваме. Юли, август, септември, даже включително и октомври влизаме, защото накрая пък се събират всички персонали, както, нали, те са хората, искат да се забавляват и празнуват, нали, края на сезона. Ти откри лятото вече? Открих лятото, тогава получих, нали, тази статуетка и тази награда в Слънчев бряг. И беше много готино, както всяка година. Надявам се, че това лято ще бъде още по-хубаво. Виждам, че има настроение, виждам, че хората са с такава нагласа, позитивни, усмихнати, което е най-важното според мен. Мисля, едно от най-важните неща, нали, да се чувстваме добре всички. Почвам леко вече да откачам, вау, пипне ли те някой и му скачам, ей, заради тебе имам лошо и на ау, и пак не може любовта да мине. Спи, върни проклетото време там, където плачеше за мене. Там една пияна те чака, да ти кажа, че любовта ни предсака. Небе не ми е домън, паля колата и рън, на всички в очите съм трън, който го дразне навън. Обаждания късни и поръчки мъсни, готвиш май, я се осъзнай. Кой обичам кой, я се успокой. Всяка твоя е, а пък ти си мой. Нощите в запой, дните в застой. Празно е сърцето ми, вън от него строй. За теб умирам и се филмирам, и твоите копия в леглото си прибирам. Не ми минава, после ми става, такива като тебе Господа ти дава. Всяко лято ни изненадваш с нови клипове, с нови песни. Тази година знам, че си така подготвил няколко изненади. Откъде започваме? Ти откъде знаеш, бе, Хари? Всичко трябва да се знае. Шегувам се, да. Приготвил съм самостоятелно парче, което се казва Машина. Обичам повечето си парчета, нали, които ги правя така, към всички изпитвам някаква любов, но тя е различна емоция. Но към това парче наистина така много специална емоция имам към него и така допада ми, харесва ми, в мой стил е и се надявам, че на всички мои фенове ще им харесва, ще им докосна сърцата и да се забавляват, и ако не само на моите песни, и на всички мои колеги. Миналата година снима в Гърция, тая година на морето ли е сниман клипа или? Не, тази година реших да снимам в София, защото предимно времето не беше хубаво, всички го знаем. Мисля, времето се хубаво, не беше подходящо за снимки, за да снимаме отвън, защото аз обичам да снимам навън, но понякога не се случват нещата и снимахме в студио, но пък се получи много добре. Пак е доста така топъл клипа, има, нали, доста танци, така много готин балет съм снимал, балет Мегами, което им благодаря на момичетата, благодаря и на композитора, на Радо Кишев, участието фьючеринг Насо и на целия екип, разбира се, на Багирчето, който ме снима в момента, един от най-добрите оператори, на Люси Иларионов. И благодаря на учета, на целия екип, защото страхотно се получи всичко. Даваш на първа, даваш на втора, късаш ги всички, махаш бандерола. Хайде да покажеш колко много можеш. Едно, две, три, четири!
Аз искам да те върна малко назад във времето към... Няма да е лошо, защото... Към есента, защото ти ни показа една много хубава жена в един твой клип. Хубава жена в мой клип? Да, и нещо беше за изгаряне, за изпепеляване. Една разходка есенна в София. Чакай, че не мога да следа сега. Само ще кажа Бети Методиева и Илиан вече всичко ще каже. За теб умирам, за теб убивам, за тебе мачкам всички аз. Не, няма кой. Каза хубава жена, а ти не си снимал не хубава жена в твой клип, затова ти беше трудно да се сетиш. Да, наистина, така изведнъж ми дойде. Как се роди идеята за това видео, защото то е доста интересно. Една разходка в София, показваш красотите на столицата. Ами да, исках този път. Нали, много от моите колеги са снимали в София, в столицата. Аз не бях снимал, в смисъл, нали... Градски пейзаж. Да, в градски пейзаж. И с Бети сме си говорили доста пъти с Елизабети. Тя каза, айде бе, брат ми, кога ще ме вкараш в някой готина песен да участвам. Викам, добре, се дойде времето. Нали? И така го почувствах, когато я направихме песента с Боби Павлов. И викаме, сега е момента да се обадя на Бети и да я поканя. И тя много се зарадва, за което я благодаря, нали, че реши да участва в моя парче и в моя клип. И се получи много добре, много истинско. Тя беше в началото малко, нали, така по-притеснена, макар че, нали, тя работи в телевизия, но вече беше съвсем друга ролята и, нали, тогава не задава въпроси. Трябва да я снимаме, не беше главната роля. Но мисля, че много добре се справи, много хубаво се получи. Очертава ли се някоя известна личност скоро да бъде снимана в твое видео, защото знам, че ти си ценител на женската красота и редовно ни изненадваш с някой интересен образ? Ми доста идеи имам, доста така съм натрупал, нали, като песни, даже в един момент се обърквам и не знам какво да пусна, но защото всички песни ми харесват и не знам откъде да започна, но според времето, нали, както се казва, дали ще е есенно парче, това е също много важно, нали, за да мога да въздейства и на мен, и на хората. Като цяло има още доста хора, които могат да се заснемат, които са интересни, които могат да ги видят в съвсем друга светлина. И ще видим в бъдеще. Мисля пак, живот и здраве, искам да заснема пак някакъв клип в Америка. Живот и здраве, ще видим, нали? Но имам някакви идеи, сега не искам да ги издавам, нека да ги запазя за момента. Искам първо да осъществя мечтата и тогава да говоря, не... Не да казваме хоп, преди да сме скочили. Точно така. Иляне, какво лято очакваш лично за тебе? За музиката разбрахме в личен план. Очакваме едно много хубаво лято.
То не е само за мен, за всички ще бъде много хубаво. Зависи, нали, зависи как се чувстваме, в какво духовно състояние сме. Аз се чувствам много добре, благодаря на Бог. Чувствам се прекрасно и мисля, че ще е много готино, ще е много забавно, ще има пак много емоции, много купони, както се казва. И пожелавам и на всички така да са винаги усмихнати и да се забавляват и да бъдат всички над нещата. Първи да чуем новата ти песен за финал. Идвам горе-долу да ти правя така, тук до мен танцува най-красивата жена. Бум-бум, клатим, я ела прибати, малка си сладка, сега ще те не смажа. После няма думи, разтягаме локуми, ние двамата с тебе караме на гуми. Ти си много яка, искаш от каймака, тили-тили си пчелата майка. Шуша, ела сега премендата по душа, много-много-много си на суша, искаш да се униш на батко си душа, мани-мани пуша. Е-е-е, илианска машина, тази вечер през тебе ще мина. Е-е-е, илианска машина, само гледай как ще тъмина. Идвам горе-долу да ти правя така, тук до мен тъцува най-красивата жена. Бум-бум, платим, малка си сладка, си аз ще те размажа. После няма думи, разтягаме локуми, ние двамата с тебе караме на гуми. Ти си много яка, искаш от каймака, тили-тили си пчелата майка. Шуша, ела сега премендата по душа, много-много-много си на суша, искаш да целуниш на батко си душа, мани-мани пуша. Ти си много яка машина, като за трима и късаш ги, мачкаш ги, що ме видиш, ставаш мръстица, упорно курица. Ти си много яка машина, като за трима и късаш ги, мачкаш ги, що ме видиш, ставаш мръстица, упорно курица. Айде да лягаме. Ще те водя на страшно место, сега ти казвам, там няма легло. Там сме всички хора на живота, лудите, штурите от една порода. После няма думи, разтягаме локуми, ние двамата с тебе караме на гуми. Ти си много яка, искаш от каймака, малка си сладка, сега ще те размажа. Шуша, ела сега премендата по душа, много, много, много си на суша, искаш целуниш на батко си душа, мани, мани, пуша. Ти си много яка машина, като за трима и късаш ги, мачкаш ги, що ме видиш, ставаш мръстица, упорно курица. Ти си много яка машина, като за трима и късаш ги, мачкаш ги, що ме видиш, ставаш мръстица, упорно курица. Айде да лягаме. Ставаш мръстица, упорно курица. Ти си много яка.